Дами и господа, този поздрав е специално направен од Веска за своја съпруг Боби Патрона и за техните дъщери Борислава и Валентина и тяхното семейство, специално за Боби Патрона, за най-добрия от Литаково, за Патрона оригинал от Веска, Gypsy King Production! Боби Бартера и Таволеско семейство од Литаково поздрав керава Медадески. О Боби, о Патрони, кај си Леско, ми фамилија, мастарен тумаре мостере, и симан бодбари фамилија, капа барав туме Боби. И Веска за тях се борят и ще се борят до последно, за тех живеят. Вали гърби на Патрона, пак му върви Боби железара, ефтино купува, скъпо продава. Викнела се Северна и Южна България. Ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам постиги насам. Сам се издигна и мъже на къща палат и най-красивите дъщери.